СДС участваше в партньорство с ГЕРБ на тези избори. Резултатът е в полза на БСП, но аз смятам, че този резултат основно се дължи на някои обстоятелства, които се случиха в Ямболска област и по-специално в случая евтаназията на животните, която оказва негативно влияние върху избирателя. От друга страна, тези миграционни лагери, които са пуснали в публичното пространство информация, че ще бъдат изграждани в региона, и това до голяма степен настрои избирателите негативно посока на настоящото управление. Седи се като част от тази листа, съответно понесе негатива на избирателния вод. Това се отрази на избирателната активност? Естествено, не. До някъде избирателната активност по-скоро се дължи на обстоятелството, че избирателите ни осъзнаха, а може би и политическите партии не до там ясно изразиха значението на този вод посока Европейския парламент. Тоест, основният акцент на предизборната кампания трябваше да попадне върху българското представителство в Европа и съответните депутати, които следва да се изберат за Европейски парламент. Предстоят местните избори. В какъв формат СДС ще се яви в тях или още е рано да говорим? И твърде е рано да се говори, защото трябва да се направят съответните анализи. Какво е било участието на СДС, което междувременно, ако трябва да отворим една скоба, е изключително добро на национално ниво, защото е изключително трудно да убедиш десния избирател в лицето на СДС да участва с преференциален вод. И последен въпрос. Какви процеси очаквате да се развият в следващите месеци до местните избори в политически план? Политически план не очаквам особени сътресения, ако трябва да бъда честен. Интересен е момента, в който с вчерашна дата лидера на БСП се подари оставка. За мен лично тя е успешен лидер в БСП, защото тя показа, че левицата е жива. А десницата на къде? Десницата устоява своите политики. И нека отбележим, че десните политики са с акцент върху икономиката на държавата. Не можеш да водиш социална политика, ако нямаш икономически просперитет. Това трябва да стане ясно на избирателите.